Здравейте, драги слушатели, вие сте с най-новия спортен подкаст "Класата е вечна". Най-накрая оцелих името. Доста пъти опитахме да запишем епизодите до момента, но по най-различни обстоятелства, предимно, че сме некадърни, така и не ни се получаваше. Аз се казвам Алекс, а с мен в момента е и Емо, който ще е другият ко-водещ. Накратко за този подкаст, в изключително приятелска атмосфера, ще провеждаме всъщност разговори на спортна тематика, като ще засягаме единствено и само FBET лига. Сега, ако нещо друго изкочи я покрай Шампионска лига или другите спортове и си заслужава, нали, да го отбележим, ще поговорим и за него. Точно така. Емо, да го откриваме, да лиснеме така менчето с водата като цяло, без да се бавим много-много. Дълго време обмисляхме как да включим, всъщност какво да включиме в епизодите ни. Бяхме говорили за това да направим, нали, първият епизод на тема зимните паузи в отборите, на отборите от българската FBET лига. Искахме да разгледаме трансферите и така нататък, но забавихме се, съответно няма и смисъл, тъй като вече е предъвкана тази тема. За съжаление, дори първият така кръг от началото на пролетният полусезон и той премина. Той всъщност беше супер скандален с мачовете между Славия и ЦСКА. Също така загубата на Лудогорец от Левски, която не знам доколко беше очаквана, може би, от от масовия български фен. От аудиторията. От на българския футбол. Тя е огромна просто, в смисъл, тая лига нещо невероятно. Затова ще започнем всъщност с Свети Валентин, както се пее майната ти Свети Валентин, 14 февруари. С матчът между Ботев Враца и Локомотив София. Изхождайки малко от предния кръг, там Локомотив София ни изуми с играта си. И всъщност продължава да го прави. Резултатът е 0-3 в полза на Локомотив София. Някак си след буквално една зимна пауза, този отбор е абсолютно неузнаваем, според мен вече. В смисъл, така, след втория матч, като че ли може да се каже това нещо. Защото да вкараш 3 гола, Ботев Враца също, нали, са отбор, който в момента, нали, не представлява нещо особено, също се бори, нали, да намери за пореден път своето темпо, за пореден път се опитват, нали, така да оцелят в FBET лига, но Локо София определено е отборът, който показва много по-сериозен напредък спрямо това, което видяхме в есения полудял на FBET лига. И въпреки червеният картон на Папазов в 45-та минута, въпреки всичко Локомотив играеше страхотно през цялото време, смея да кажа. Със сигурност развихриха се след червения картон, което пак е забележително, защото много хора като че ли си мислят, че един отбор като получи червен картон и видиш и това е края, докато аз съм на мнението по-скоро, че един червен картон всъщност оттежнява ситуацията, защото отборът, който го е получил, обикновено се затваря. Да. И като се затвори, всъщност става много по-трудно да пробиеш, нали, цялата тази отбрана, цялата тази структура, която той изгражда и да отбележиш нещо. И е по-вероятно ти да получиш гол, защото най-вероятно този отбор с картона ще търси контратаката. Но хайде там няма да задълбаваме чак толкова много. Това, което според мен трябва да отбележим, е втори пореден матч, в който Спас Делев един вид играе матч на живота си. Да, Спас Делев беше нещо, което в Локомотив София очаквах да направи, може би като Ивелин Попов, когато дойде в Левски, после в Ботев, или когато вече по-стари играчи отидат в други отбори, което доста се наблюдава в чуждите държави, особено в Америка, където хора като в миналото Кака, Меси отиват и правят просто фурор там. Нали, няма как да сравняваме Спас Делев с такива футболисти, но все пак е доста приятна изненада за всички фенове на железничарите. Да, и като цяло той явно е наистина изключително добро попълнение в отбора. Не само това, ами някакси като че ли е доказателство един играч всъщност има способността да повлияе над отбора. Не знам дали на психологическо ниво е повлиял или по-скоро е комбинация и един вид хем на психологическо ниво, взимайки играч, нали, от такава класа, взимайки играч, който, нали, хубаво от Лудогорец, също така обаче като че ли влияе на играта, защото той е определено изключително опитен, сравнен с останалите футболисти на железничарите. Да. И този опит като че ли си проличава и най-вече тази сигурност, която той проявява в играта си. Като че ли просто тласка целият отбор, нали, по този начин съответно да играе. Анте Аралица също е много различен, когато играе с Спас Делев. Мисля, те играят, нали, в момента в един отбор, но става дума като дуо, те се сработват страхотно, защото Анте Аралица бележи също голове и асистира.
И той асистира на Спас Делев и Спас Делев асистира пък на него. Да. В момента са като Коби Брайан и Шакил Онил. Да, има нещо такова. През ранните сезони в Лейкърс. Да, на височина не го докарва ти на цяло. Но като класа в момента са... Да, може да се каже. Така че определено мисля, че ще представлява доста голям интерес да видим железничарите от тук насетне как ще се справят всъщност, защото играта им е атрактивна и тя е резултатна. Българският отбор рядко е толкова резултатен. Да, особено в първите си 2 мача, след като цял сезон не показват абсолютно нищо. Да, абсолютно. И предвиждайки се към съботния ден, изтрезняли или кой каквото е правил съответно в нощта на Свети Валентин, първият матч от денят беше между Крумовград и Черноморе. Огромна мъка. Просто класиката на FBET Лига избухна с пълна сила. Матч, който изключително трудно вървеше. Матч с 2 червени картона. Отново за Крумовград. Отново избухнаха така едни пререкания. Видиш и Крумовград бил съответно с ущърб. Винаги срещу него се било свирало и така нататък. Не мисля, че има смисъл да коментираме съдиите, решенията и така нататък, защото поне в този матч не мога да кажа, че бяха някакси толкова фрапантни са. Най-интересното е, то не е, че интересно ми любопитно, 4 червени картона общо за 2 матча. Да, което си е рекорд абсолютно. Да, наистина смисъл, така малко един отбор, дето под въпрос, нали, с толкова картони. Иначе голът беше на Сола с асистенцията на Бейхан. Говориме голът на Черноморе, който падна в 40 и някоя минута. През първото полувреме категорично Морето тотално доминираше. Морето беше почти постоянно пред вратата на Крумовград, постоянно се опитваха, имаха адски много удари, нали, към вратата, но топката просто не влизаше. Не влизаше в крайна сметка, обаче влезе, защото нямаше как, нали, в един момент просто това да не се случи, предвид натиска, който те оказваха, и така беше до 55-та минута, в която Обиса дебют и директно гол. Изобщо така едно не е лошо изпълнение от негова, нали, страна, след което матч тръгна в едно ужасно темпо, постоянно накъсване, супер много картони, измъчена работа, дълго продължение, което изобщо не се отрази като че ли добре. Илян Илиев и Морето, те така и не намериха път към вратата на Крумовград. Тоест те бяха постоянно пред вратата, дори в последните минути имаха страхотна възможност за това нещо, нали, да поведат и да победят всъщност матча, отнасяйки 3 точки във Варна, но така не се случи това. И някъде обаче, така в по-късния следобято вече, Спартак, Варна и Ботев Пловдив. Спартак, Варна и Ботев Пловдив, да. Там матчът беше равностоен, въпреки че Ботев имаха повечето положения през матча. Спартак, Варна имаха 2 точни изстрела във вратата и един от тях успяха да отбележат. Така че 50% успеваемост в точните си удари имаха. Като домакини очаквах да успеят да си вземат матча. Не очаквах Ботев да направи някаква изненада предвид предишния кръг, където мисля, че завършиха равен с Хебър, ако не се лъжа. С Арда бяха 2-2 завършиха. С Арда, да. Така че очаквах подобен резултат, или 0-0, или измъчена победа за един от двата отбора. В този случай беше за Спартак Варна. Матчът си имаше обичайните положения и за двата отбора. Не може да се каже, че беше атрактивен за гледане, каквито бяха някои от другите матчове през уикенда, но Спартак Варна просто си взеха 3 точки, малко или много измъчено, но все пак успяха да ги вземат. Да, така е. След това, след тези 2 така сравнително скучни и безрезултатни матча в съботния ден, се придвижваме към последния такъв между Хебър и между Левски София. Така, какво може да кажем за този матч? Да изходиме малко от предният матч на Левски става на въпрос, където се постигна така една изненадваща победа над Лудогорец. Хулио Веласкес в дебюта си всъщност се представи много добре. Левски изглеждаше така доста различен. И големият въпрос беше сега. Дали съответно Лудогорец играли слабо и за това Левски победи, или по-скоро Левски наистина си изигра доста добре картите в предходния матч. Сега, Хебър, да, традиционно не е силен опонент, за който и да било отбор.
те също са отбор, който в момента са почти изцяло с нов състав. Също така, съответно, те в момента също се борят, нали, за своето оцеляване и финансово и също така за оставането си в FBET лига и да кажем, нали, не могат да бъдат фактор за цялото това нещо. Обаче едно нещо направи впечатление. Направи впечатление все пак Левски как играеше. Левски от първата до последната минута не спря да пресира този отбор. По същия начин, който го правеше и срещу Лудогорец. Левски също така не изпитваше никакви физически затруднения. Тоест за 2 мача подред вече ти не можеш да видиш умора в играчите на Левски. Което го виждахме, нали, в мачове, особено миналия сезон. Да, при Иван Косов. Също така Левски играеше доста комбинативен футбол и футболистите му като че ли бяха нахъсани да покажат възможно най-доброто от себе си. Бала, феноменални голове. Феноменални. Наистина, поне като за българското първенство, головете му бяха от доста висока класа, изключително изпълнени, красиви и като че ли тук даже мига, в който вкара той първия си гол и наши каква мисъл ми мина му през главата. Мисълта, която ми мина беше, че нали махнаха Станислав Генчев най-вече, защото той една от причините поне беше искал да продаде Бал. Не бил, нали, доволен и така нататък. И казаха, ти си такъв и такъв, това няма как да стане, ние ще го купим. И те го купиха. Имаха всъщност много упреци за това, че са го купили, че всъщност това е доста голяма глупост. Ама втори пореден матч този човек оправдава критиците. Да. И аз на това се замислих. И се замислих също така, нали, Левски какъв футбол играеше при Генчев. Говорим от чисто атрактивна гледна точка и какъв играе тук последните 2 мача, нали, срещу Лудогорец и съответно този, който беше срещу Хебър. Действително, футболът, който поне в момента наблюдаваме при Веласкес, поне мен много повече ми харесва. Той е по-атрактивен, той е наистина много по-нападателен, по-комбинативен е. Не се усеща тази, нали, мъка, ама сега ще вкараме ли, няма ли да вкараме, ама тази традиционната за тях изтезана, нали, игра, в която треперят до последно какво ще им се случи, като че ли тук не присъстваше. И те постигнаха също един висок резултат, в смисъл 4 гола. Да, въпросът е дали ще запазват формата, тъй като в българския футбол много се наблюдава една топ форма в началото при нов треньор или при смяна дори на собственик в някои случаи, където се набелязва колко добре играят, супер интересен футбол, супер резултатен всичко и 3-4 мача по-късно вече да забравят как се играли в предходните. Да, прав си с това изказано. Още повече, че в мача срещу Хебър, да ти кажа честно, докато ги гледах, ти успя ли всъщност да гледаш някаква част от него? Малко от него успях да гледам, да. Малко, да. През по-голямата си част, когато Хебър успяваше да достигне до вратата на Левски, ситуациите, които Хебър създаваше, бяха наистина голови ситуации. Имам предвид, че те бяха изключително близо до това да отбележат гол и само на месеци на вратаря спасяваше Левски като цяло в тези ситуации. Което свидетелства, че всъщност може би, когато Левски е поставен под наистина качествен натиск, т.е. един по-силен отбор, по-активен, то тогава може би матчът ще е резултатен, но не би завършил много положително за Левски. Като че ли. Сега малко е спортно, някой може би ще кажат, ама те нали играха срещу Лудогорец. Да, но Лудогорец като че ли, първо, че не игра с нападател, второто, което е като че ли не игра на пълните си обороти. Това все още остава някаква мъглавина, поне според мен е Лудогорец и неговото представяне в матча му срещу Левски, но вече отминал, няма значение. Да, наистина ще е интересно да видим как ще продължат, защото те имат тенденцията винаги след началото на сезона да направят нали, няколко силни матча, така както беше с Станислав Генчев в матча заедно срещу Локо София. Същото и сега горе-долу. Започваме нали, така да понадуваме балона. Да видим обаче дали той ще се спука или този път балона е истински. Точно това се очаква да се види. Някакво друго впечатление остави ли ти на тебе този матч? Или... Не. Очаквах след матча с Лудогорец, за да имат така да са на крилете на енергията и на емоцията и да предоставят пак резултатен матч, което се и случи. Така че оправдаха очакванията ми. Да. Обаче като че ли тези 3 мача, както и то в пети, те си бяха скука на фона на това да се случи в неделя. Да. В неделя беше абсолютния купон просто. Да, неделя беше един чист парад на българския футбол. Да, започваме с матча Локо Пловдив септември София. Със сигурност вече всички сте наваксали с новините и с това какво се случи там. Айде няма да започнем с играта, по-скоро ще започна с боя. Да, може би боя беше по-интересната част от самия матч.
Боя беше най-интересната част, смех Да. да кажа. Нали. Гледах матча, реално това, което се случи, също така това, което е поне по-опис, нали, от докладите в случая, че тъй като един от феновете мисля, че му е прилушал или нещо такова, линейка отива, нали, съответно, нали, да вземе човека, да го откара към болница, нали, да се осъществят прегледи и всичко останало. В същия този момент обаче агитката слиза на пистата, делегатът на БФС отива, кани съответно хората да се върнат по местата си, вследствие на което получават така няколко бързи удара. Изтеглиха го доста бързичко, нали, човека, започна едно звънене, една разправия. Аз си мислих, че ще прекратят матча и че делегата ще каже служебна загуба за Локо Пловдив. Защото нямам на спомен в близките години да се случва подобно нещо, делегат да е бил бит. Да. Говорим от FBET лига сега. В по-долните нива, нали, не знам, ама поне за FBET лигата аз поне нямам на спомен. Ти имаш ли такъв? Не, това е първи път, когато виждам такава излагация, може би. Да, ама някак си не мога да разбера защо втори кръг и продължаваме с някакви такива случки. Защото предходния кръг, твоите любими ЦСК, Да, имаше чупене на седалки. седалките оставяме го. Това като че ли е традиция, когато дойдат нов Чекопел или те, или съответно Левски. По-скоро Кюстендилица, който реши, че ще раздава правосъдие на терена директно. Хубавото е, че в този случай Кюстендилица не тръгна на бой. А то Не това играчите, въпреки че те си го заслужаваха след този матч напълно. Но да, просто когато го видях това видео, как феновете на Локото просто скачат на бой на делегата, аз просто ми стана смешно първоначално. Това нещо може да се забележи само единствено по българските терени. Като го каза, знаеш, днеска бях прочел един коментар обаче и в този коментар хората бяха казали: това българите сме голяма работа. Нали? И един отдолу пита защо и те му отговарят на него. Защото като има някакъв такъв матч, викаме, то само бой ще го прави. Пребият делегата и почваме. Това само в България ще се случи. Да. По повод, нали, на цялото това събитие, как да кажа, да, всякакво може да е нашето БФС и така нататък. Лично поне аз някак си не съм много окей с подобен тип изпълнение, защото личната саморазправа не мисля, че би довело до нещо хубаво. И реално днеска, като излезе доклада вече с наказанията, какво се оказва? 4 мача са лишени от публика. Мисля, че единия сектор ще бъде даже допълнително затворен, само където не можах да погледна дали ще бъде за повече от 4 мача или не. Отделно изключително солени финансови глоби. Да. И другото, което е, нали, феновете, аз не знам, всъщност ти какво мислиш по този въпрос? Защото доста е лесно да отидеш на стадиона, да направиш простотиите и след това той клуба плаща. Тоест от теб никой не взима тези. И започвам да се чуда, ако примерно, нали, нашите управляващи, защото в минутите след края на този матч Спортното министерство излезе изключително бързо със становище и каза, че ще се събере работна комисия с БФС, с МВР и спортното, в което да обсъждат какви мерки да се вземат за безопасността, нали, на футболните терени у нас. Тоест пак ще се разглежда този прословут въпрос, в който как един вид фенът да носи всъщност някаква отговорност за действията си на стадиона. Та въпросът ми на мен е, ти на какво мнение си? Дали фена наистина трябва да носи някаква отговорност и ако примерно да, то до каква степен или си срещу това да се случва? Феновете трябва да си носят някакъв вид отговорност за действията си. Има си футболистите, като направят някаква простотия, например, на тренировки или такова, от тях се взимат глоби, защото не се взимат и глоби от феновете, когато демиджват клуба, когато правят с действията си, трябва да се плащат глоби от 3 до 4 хиляди евро, примерно, или когато трябва да се остават без публика, което лишава доста отборите. Просто за мен е безмислено да се правят като цяло тези неща. Знам, че балканското менталите на феновете е по-такова, забелязва се по-избухливи. Забелязва се и в други държави, така че не ме изненадва, но просто не виждам защо само клубовете трябва да бъдат наказвани. Аз поделям същото мнение. Като цяло, да, наистина, тук на Балканите, специално, може би в Източна Европа, ние сме доста по-избухливи натури, когато става дума за спорт. Нали? Доста по-запалени сме. Като цяло, против съм това тази култура да ни бъде отнета, защото тя е до голяма степен и чарът в спорта по нашите ширини. Нали? Защото бил съм в Англия известни години, много често бях на техни спортни събития, да, наистина уникално е, но
тази атмосфера, например, която е там, тя не може да се сравни с тази, която е тук. Тук като че ли гори много повече за един отбор. Без значение било то футболен, баскетболен, волейболен и така нататък. Докато това на Запад като че ли го няма, защото може би го няма в тяхната култура, нали, но нали, димки, факли и така нататък, това поне според мен е окей. Побоища вече, посегателства, било то на други фенове, било то нали, на официални лица, вече поне според мен е твърдо това трябва да се бори с всичките възможни сили. Няма какво друго повече да се отбележи като че ли в този матч. Играта беше повече от ужасяваща. На футболния терен не можахме да видим абсолютно нищо впечатляващо. Единството впечатляващо може би е само едно. Септември отново с победа. Да. Септември прави поне според мен абсолютен фурор в FBET лига този сезон. Жадното се справя повече от перфектно. Този отбор на Септември играе страхотен футбол, успява да си измъкне някои от ситуациите, победи голяма част от топ 7 съответно отборите и продължава да се справя много добре всъщност. Да. Нали? Аз даже си изумявам, Левски така не реагира за техните играчи, които са в Септември. Не знам, може би искат да им дадат още време или по-скоро ръководството има някакви други планове. Това е интересно да се проследи. Нали? Както и да е, продължавайки към следващия матч. Да, следващия матч в Лудогорец и Бероя. Изключително интересен матч. Може би най-интересният матч през изминалия кръг. Имаше доста положение пред двете врати. Бероя играха много добре. Дори можеха да откраднат, както се казва, победата в тази ситуация. Въпреки че статистиката може и да не го показва, ако го гледате в интернет, но наистина доста добра игра и на двата отбора. Както казах, според мен матчът можеше преспокойно да завърши 1-1, но Лудогорец успяха да си вземат победата. Да, Лудогорец идват от загубата срещу Левски. Бероя мисля, че също загубиха през изминалия кръг, ако не се лъжа, но матчът беше интересен за гледане. Бях с очакванията, че ще е лесна победа за Лудогорец. Дори очаквах нещо от сорта на матча между Левски и Хебър, но Бероя наистина се представиха доста достойно. Да, имаше един червен картон в матча, но не мисля, че той чак толкова повлия на крайния резултат в срещата. Все пак... И пропусната Дуспа имахме, впрочем. Да, пропуск от Дуспа на Вердон. Реално беше спасявана от вратаря. Нека все пак му дадем малко похвали на вратаря на Бероя. Но наистина доста достойно се представиха отбора от Стара Загора. Факт е, получиха съответно и някои така критики, защо точно такъв състав са били използвали и защо не. Всъщност доста добър отговор се получи на това, нали, че Бероя са наясно с силата на Лудогорец, наясно са, че ни спечели трите точки, няма много неща да променят. Да. По-скоро са опитали да запазят футболистите си за мача с купата и то най-вече да ги опазят от картони. Сега дали това ще се случи, смисъл, дали ще... Факта, че всичките ще бъдат участници в матчин за купата, дали ще окаже положителен ефект от към гледна точка да продължат или не, те първо ще разбереме. Продължаваме се към твоите любимци. Да, ЦСКА успяха да бият, което беше честито! Наистина доста добро. Много хубав гол на Лукил в началото на матча в 9-та минута. Беше просто изненадващ как стреля от нищо. Просто реши стреля от нищото и топката влезе. Според мен и той не е очаквал, че ще успее да влезе в вратата. Като цяло матча не беше особено интересен след първия гол. Беше с повече положение за ЦСКА. Разбира се, имаше немалко ситуации, където можеше да излеземе с гол, но отново, както се казва, сами се излъгахме. 4 изстрела във вратата, 2 от които бяха гол. Втория гол отново Лукил направи много хубава асистенция с пета, която беше вкарана от Мика Пинто. Но като цяло разликата между този матч и матч с Славия е доста огромна. Пак подчертавам, че има играчи, които според мен не трябва да са в стартовия състав на ЦСКА, относно позициите в защита. В момента, според мен, там най-много ни куца
положението, тъй като наистина имаме доста добри футболисти в нападение, но просто защитата много ни куца. И ако се работи върху това да стане по-добре в това естество, може преспокойно да си вземем всеки един матч срещу който и да е съперник. Да ти кажа честно, поне на мен този матч беше нескучен. Някак си монотонно, мудно, едно движение, една мъка. Нали, знаехме всички, нали, дори тези неутралните футболни фенове конкретно за този матч, че трябваше да победите. Да. Защото ако не бяхте победили, не знам какви сътресения щяха да бъдат. Не знам Томаш, нали, съответно, щеше ли да има някакъв кредит на доверие или нямаше да има, нали, кредит на доверие. Защото ти как мислиш, този човек, защото с теб си го бяхме говорили, да, бяхме го подготвили, драги слушатели, за миналия епизод. По най-различни причини това не се случи, но с него поне бяхме, нали, разговаряли съвсем за това. Трябва или не трябва да се дава повече кредит на Томаш. Днеска, Раличке, любима Раличке, както казва белия президент, беше направила изказване, в което защитаваше доста така огнено Томаш. Нали, че, нали, оставете го, той трябва да работи, стига с тия чужденци, той е произлязал, нали, от школата на ЦСК, той трябва да се докаже, нека да работи и така нататък и така нататък. Окей, хубаво, ама въпросът е, че той половин сезон работи, зимната, нали, подготовка изкара. В началото есения дял на FBET Лига, като че ли имаше оправданието, ама аз, нали, до сега с отбора не съм се разправил, едва ли не той е дошъл и от нищото е трябвало да кърпи. Хубаво, някакси това бих го приел. Матч със Славия обаче показа така едно лице, което изобщо не беше окей. Филипов даже си изгуби пост. Сега дали заради този матч или по-скоро този матч беше причината, поради която най-накрая да го разкарат, защото, нали, говореше се, че искат да го махат. Но идеята ми е, ти как мислиш? Трябва ли да му се дава още кредит на него? Айде, като фен да си кажеш на какво мислиш по въпроса. Според мен е окей да се дават повече време на треньорите в днешно време. В днешно време това се забелязва почти навсякъде. Много рядко се дава треньор да се задържи за по-дълъг период от време и се търсят резултати някакси веднага и това е. Което няма как да се случи. Аз съм окей да го задържим още 2-3 сезона, със сигурно ще има подобрение в резултатите, ако слуховете не са верни, че, както се казва, е загубил съблекалният. Защото ако наистина играчите не се спогаждат с треньора и имат такава лоша атмосфера между тях, няма как дори 6 години да му дадем с този състав, няма как да има резултати. Тъй като те играчите няма как да играят зад треньора. Това се забелязва и дори в големи клубове като Манчестър Юнайтед, как играчите не играят просто за треньора и за клуба. Така че колкото аз съм окей да му се даде време, ако е в добри отношения с играчите в съблекалнията. Ама той дали е обаче в добри отношения, то наистина това е въпроса. Защото поне повечето източници сочат, че това не е така. Те даже го бяха попитали след матча в интервюто колегите от Гема, директно му задаваха въпроса, говори се, нали, че сте спуснали съблекалните, той пусна една такава много ехидна усмивка. Не знам, в медиите винаги се говори, не знам откъде получават информациите от вътре от клуба най-вероятно някой я изнася. Смисъл, каквото и да си говорим, знаем как стават нещата. Така че това може да се ява просто и ненужна паника в повечето случаи, когато се говори за такива губения на съблекалните, играчи се сърдят. Конспирация ли съзираме сега? Някой иска да се създаде драма? Е така. По принцип не е изключено. Наглеждали сме се хиляди пъти на такива ситуации и в Европа, и в България, така че не мисля, че може още да се говори за това нещо. Нека се види до края на сезона, ако има подобрение, значи е точно обратното на това, което се говори. И в такъв случай, да, нека Томаш му се даде още време. Добре, обаче, как да го кажа, тия оплаквания предимно идват и коментари вътрешни, уж той бил казал, не знам какво, не знам що, от футболисти, които са чужденци. То не е, че има много българи в момента в ЦСК. Да. Въпросът ми е хубаво. Той Томаш доста дълго време казваше, тия хора, те трябва да се научат, нали, че това е ЦСК, тук по определен начин, нали, ще мислим, ще действаме.
тук това не може, нали, един вид да се подиграват с клуба. Това го говореше, когато пое ЦСКА в началото на сезона. Сега, след вече няколко месеца и така нататък, те какво още ли не са го осъзнали? В смисъл, защото поне в мача срещу Славия аз не видях те някакси да носят някакъв такъв прословутушки мармейски дух, нали, с желание за някаква победа. Дори в мача с Арда, той за мен беше муден матч. Нали, имаше като че ли нещо повече от това, което беше срещу Славия, но поне според мен изобщо не е това, което очакваш да видиш от един от колосите на българския футбол. По принцип в момента който и треньор да сложат, ако на играчите не им се играе за клуба, няма как да има резултати. Ако на играчите им е все едно просто да се изкарват пари и да играят матч през една седмица, добре. Добре, да не е ли треньора този, който трябва да ги мотивира в крайна сметка? Той е там за да ги мотивира, но те ако нямат никакво желание, който и да сложат, ако ще да сложат и Пеп Гвардиола, най-вероятно пак няма да успее да ги мотивира. Интересно, ще видим съответно ситуацията как ще се развие. Честно казано, ние с те си го бяхме говорили, аз очаквах реално Арда да победи. Защото за мен Арда си е кора в отбор. Каквото и да си говориме, така че да. Не победи, нали, разминаха се с победата, даже загубиха с 2 гола. С Арда ще играете и за купата. Как мислиш, дали матча ще протече по сходен начин или по-скоро матчът за купата е нещо съвсем различно? Защото, айде да кажем, това беше може би една своеобразна проверка, така да се види, нали, Арда как играе, вие какво можете, нали, в цялата тази ситуация, като че ли можеше да вкусите евентуално какво ще се случи, защото първенството то е загубена кауза. И не говоря за загубена кауза, смисъл, нали, за титул, защото там изобщо въпрос не може да става, но става на въпрос да бъдете в челната, нали, четворка или петица. Провалихте се в опитите си за петицата и съмнявам се, че ще успеете да стигнете на този етап. Единственият път за Европа остава само през купата. Да, там според мен ще се хвърлят много повече усилия. Мисля, че сме с по-лесния жреби за продължаване към финала, така че мисля, че повечето усилия ще бъдат хвърлени там. И доста интересно. Аз продължавам да кажам, че Арда не бих нарекал да е отбор, който да е с лесен жреби. Но хубаво, още малко става, ще разберем и ще видиме как ще се развие всичкото това нещо. И така, прехвърляме се към последният матч от изминалият кръг, който се проведе в ден понеделник. Славия София срещу ЦСКА 1948. Белия балет, буквално и преносно беше обаче. За пореден път черешката на тортата в един кръг. И какво имам на предвид за това? За пореден път виждаме трагедията на българският футбол. Излизат треньори, излизат футболисти, грабнали лопати, едно риене, едно чудо, Заги стана снегорин, буташе там такова, как му се казваше, има снимки навсякъде в момента, с което извозват снега съответно, като го натоварят. Както и да е, забравих името, ще се сетя. Видяхме също така Иван Иванов, който и той, нали, ходеше, риеше там. Медиите даже разгледаха това как Заги бил риел навътре към терена, Иван Иванов пък риел под черта, коя тактика била, нали, по-добра. Оставяйки обаче всичко това на страна, да, в понеделник, както знаете, в момента вече в цялата страна има наистина доста голяма снежна покривка. В понеделник поне в София, в западните части на страната валя изключително обилно сняг. Сутринта имах очакването даже може би, че ще отменят матча. Даже се говореше и през деня вече дали няма да отменим матча. Матчът не беше отменен. Матчът всъщност по-скоро дойде с половин-часово забавяне, тъй като в противен случай по наредба, ако не беше игран тогава, трябваше да си играе 24 часа по-късно. Прогнозата не вещаше нищо по-добро от 24 часа по-късно. Хубаво, нали, решиха, чистиха и не знам какво да кажем при положение, че си пролича, че нямаме терени, които, нали, да са с отопление, т.е. да са подготвени за зимата. Нямаме терени, които, нали, да са дори гостоприемни за собствената си публика, защото беше изключително студено. Беше, мисля, че от порядъка на минус 9 градуса, нещо подобно, защото супер много стегна при вечер това нещо. Случи се все пак матча в 18 часа, нали, започна. Абсолютна трагедия, ледена покривка дори по самия терен, защото той не беше, нали, изцяло перфектно изчистен и абсолютно нормално да не е перфектно изчистен, което се рискуваше футболистите да не получат, нали, съответно контузия. Говорим за футболистите и на двата отбора. Матчът беше абсолютната трагедия. Това е матч, в който всъщност завърши Хикс 1-1 и двата гола как паднаха, забележете,
паднаха автоголове. Тоест и двата гола, те са автогол. Те не е защото отборите са успяли нещо да постигнат, ами защото си вкараха автоголове. И беше повече от... Аз не знам. Нали. Първо, защо този матч беше допуснато да се играе, при положение, че беше подобно, нали, времето. Дори 24 часа по-късно се знаеше, че нямаше да се подобри, нали, съответно ситуацията. Поне според мен трябваше, може би, да бъде отложен за някъде по-нататъка. Тъй като те по принцип си остават, нали, резервни дати за отложени матчове. В случая това нещо изобщо се спази, давай да върви. Добре, давай да върви, ма ти откъде да знаеш, ако този матч беше изиграл при едни нормални условия, дали Славия нямаше да победи? Ами можеше да победи съответно и ЦСКА 48. Му реагира с насмешка в момента. Той, нали, не очаква, че това ще се случи, може би най-вероятно. Не знам, така? Това е малко като оправданият на феновете на Арсенал, че е валяло и затова са паднали. Нали, той е валял всеки за двата отбора. Аз отбелязвам именно, той за двата отбора валя и на двата отбора може да е попречило. То можеше и ЦСКА 1948, можеше да бие всичко, можеше да се случи при по-различни метеорологични условия. Така че... Ще ти го напомня, когато дойде вашия ред. Така се е случило просто. Просто така се е случило. Да кажем, така се е случило. 1-1 завърши матча. Съответно, никаква промяна в класирането и за двата отбора, защото те си поделиха по една точка. Друго любопитно, което се случи съответно на матча, тъй като за футболна игра не може да говорим, тъй като нищо не се случи, което да си струва просто да го изкоментираме. За пореден път отбор след матч с Славия и някой там си губи главата. Филип Филипов си изгуби миналата седмица главата, директорът спортния на ЦСКА. Сега, не знам, търсите нов директор, доколкото знам, ще видиме. Тройчо си е губил главата също отново след матч с Славия. Спомниме в купата и така нататък какво се случи. Този понеделник по-скоро, извинявам се, пък Иван Иванов, треньорът на ЦСКА 1948, и той си изгуби главата. Нали. Той Цеко умелия в числото, нали, той си ги сменя като носни кърпи. Този човек държи един треньор по 4 месеца, изчислиха го даже, нали, и той тъмън Иван Иванов стигна си 4 месеца и хайде довиждане. Аз не знам той колко пари остава за неустойки, честно казвам. Твърде много. Да, и за какво сключваш такива договори? Изключи го там за половин сезон поне и да приключиме там. Аз не знам, в смисъл, добре, толкова честите смени на треньори изобщо мога ли да кажа, че биха повлияли положително на един отбор? Защото ако погледнем Арсенал, ако погледнем... Айде остави Арсенал, също ще вземем Ливърпул като пример. Защо? Ерата Клоп. И всички се питаха, добре, какво ще стане Клоп като напусне? Ами да, Клоп напусна и Арне Слот се справя повече от перфектно. Което означава, че Ливърпул най-вероятно си е провел много добро и задълбочено проучване много дълго време, нали, преди да дойде времето за назначение на нов треньор и назначават нов треньор подготвени, а не просто да ходим да звъним по телефоните на хората и по къщи да тропаме по звънците и да бягаме. Да. Нали, да видим кой е. Което евалата, не знам защо при нас не се прави. Ти как мислиш, тъй като при вас също това се забелязва? Както казах, нямам обяснение. Тук просто търсят резултати на момента и ако ги няма, няколко месеца и си довиждаме. Просто не мога да разберам менталитета на собствениците в такива ситуации. Да. Толкова за отминалия кръг. Да кажем по една-две думи, може би, за това, което ни предстои като цяло в програмата. Програмата продължава 21 февруари, ден петък, с цели 3 матча. Започваме с ЦСКА 48 срещу Ботев Враца. Как мислиш, че този матч ще протече, изхождайки това, че Ботев Враца, те си продължават, нали, с така еднотипно представяне. В същия момент излизат срещу ЦСКА 48, които току-що, нали, споменахме, са с нов треньор. Да. Според мен тук ще е пак един равен. 0-0. Скучен матч, 0-0. Измъчена работа. Ще се гласа. Берое Хебър следва след това. Там аз бих казал Хебър. Не знам защо. В смисъл, някак си допада ми горе-долу това, което показват. Берое, да, те ще са домакини. Не знам доколко, нали, все пак ще покажат така завидна игра, въпреки че показваха подобна, поне до към края на есения дял на ЕБЕТ Лига. Ти как мислиш? Какво ще се случи на този матч? 3-0 за Берое. Окей, болд стейтмент.
Денят петък ще бъде закрит от Левски София, които ще са домакини на Спартак Варна. Мисля, че категорично може да кажем, че Левски София ще вземе своето. Аз не мисля, че там ще имаме някакви изненади. Спартак Варна доста колебливо така представени имат в мачовете си. Не мисля, че ще успеят. Още повече, че все пак ще гостуват. Левски домакини, не виждам някакси да има нещо изненадващо там. Ден събота продължаваме. Отново 3 мача. Започваме с Арда Славия. Като Славия ще гостува този път на Арда. 1-0 за Арда. Вау! Окей, аз лично ще кажа по-скоро един измъчен хикс. 0-0 или 1-1 поне според мен, защото предвид играта и на Арда и на Славия, така ще е доста очукан матч според мен, в който ще имаме и картони, ще имаме и накъсвания, но не мисля, че ще има някой, който да е победител. Така, после съботния ден всъщност е така доста наситен. Цели 2 дербита. Първото е в 15 часа Ботев Пловдив приема ЦСКА София. 0-2. 0-2, според мен категорично Ботев Пловдив ще ви надие. Категорично просто. Там отивате гости, на всичкото отгоре Ботев Пловдив, те имат много какво също сега пак да показват, тъй като и те се спънаха на последните 2 мача. Някак си мисля обаче, че са доста по-стиковани. Не го виждам. И Велин Попов според мен ще биете център, ще биете вие. Не го виждам просто. Окей, ще си говориме. Денят се закрива 17:30 Черно море Лудогорец. Черно море ще са домакини, натича, наскоро понесоха там и поражението си. Според мен Лудогорец ще вземе минимална победа. 1-2-0. А това ми е много интересно сега, защото натича, играе се супер трудно, да, хубаво. Изненадата беше поднесена. Въпросът е, че Лудогорец продължава да играе без нападател и е много вероятно отново да излезе без нападател. Т.е. да имат идентична схема и начин на игра като този срещу Левски. И някак си мисля, че може би ще видим още една изненада. Според мен няма какво да има като изненада. Бих казал хикс тогава, като цяло. Ден неделя, Локо София, Локо Пловдив. Това ще е бомбастично, защото и двата отбора като че ли... 2-0 за Локо София. Да. Трябва да уточиме за кой Локо. Да, важно е тук кой железничар ще бъде Софийския или Пловдивския. Както се казва класически, Локомотив ще бие в тази среща. Да. Програмата отново се закрива в понеделник, 17:30 септември София срещу Крумовград. Септември София са домакини. Според мен тук ще има червен картон за Крумовград. Дали бе? Интересно, трябва да видим колко ще е коефициент. Резултат не мога да кажа, обаче съм сигурен, че ще има червен картон за Крумовград. Трябва да видим, а за победител? Да. Септември. Супер отговор. Страхотно. И аз мисля, че ще впрочем септември, да видим все пак жадното дали ще продължава да пие вода на Вардаро или не и какво ще се случи. Добре, благодаря ви, че бяхте с нас. Надяваме се да сме покрили всички теми или поне повечето въпроси, които бяха през изминалия кръг, който, както те му каза преди да почнем да записваме, беше си изключен кръг. Като че ли сравнение с предния, умрява работа този път. Като изключим побоищата на стадиона на Локомотив Пловдив. Следващата седмица по същото време очаквайте ни, когато ще обсъдим мачовете, за които току-що направихме прогнози. Също така ще засегнем някои от повече футболни теми от родното първенство и от това българският футбол на къде, как и с колко се развива, тъй като през тази седмица, само да кажа, имахме дискусии по отношение на това как да се реформира българския футбол. От септември, впрочем, излязоха с интересно становище, в което говореха за бройката на чужденците. Тяхното предложение в случая да имаме български играч, който задължително да играе минимум 45 минути. Играчът да е до 21 годишна възраст, като по този начин ще подпомогнем развитието на Дюш. В същото време се оказва, че голяма част от отборите, всъщност от FBET Лига, се излезе с предложение към БФС по отношение на това да увеличим квотата на чужденците, т.е. да може много повече чужденци да бъдат взимани и да се обиграват. Не обиграват, ами да играят по-скоро за българските отбори, което не знам дали ще е добра идея или не, но предавам следващия подкаст така да наблегнем на тази тема и да видим какво съответно развитие ще има. От мен Алекс, чао, успешна седмица, хубав уикенд, да се надяваме, че се насладиме на повече футболни събития в положителен аспект, като игра и голове. Чао и от мен.